прави. Да видите и така се прави. Готов си. И така, виж. Готов си. Ей така. Аз теча. И се готов. Кой може да прескочи? Още малко, Матея, давай. Аз мога да прескоча купа. Натискай с кръцете. О, Давид, спомняш ли си на каратето, където трябваше да се прескочим един друг? Да. О, къде трябваше да се прескочим един друг? Няма да падне нищо, не гледай надолу, гледай нагоре. Да. Пускайте ракето! А така приличаш. Айде, гущ така, давай. Добре, а на вас дали ви го правих преди малко на другата стена? Стига сте мрънкали. Той ми е Алекс. Аз ми свети, другото ми свети, той всичко ми свети на него. Матея, това не е честно. Не. Чисто, това е толкова забавно. Айде, Матея, давай, че момчетата не издържат тук. Не се издържали момчетата. Просто се качваме. Ей, жаба кикирица. Използвай, ако обичаш, стъпките. Ще ти е доста по-лесно. Давай още малко нагоре. Айде, жабче, опъвай ги тия крака. Аз Моля. така, натискай с крака. Браво. Просто ще си се откажи. Колко това ли най-умното решение? А тази пръст, тази уста, колко е чист? Как мислиш? Много, нали? Аз съм сигурна. Изпъни краката. Може. Изпъни краката и ще стигнеш по-високо. Браво. До следващото. Точно така. Добре. Давай още малко. Айде, давай още нагоре. Там горе където беше. Така. А като не се катери, намира веднага къде си сложи. Ей, ти така ни направи. Ей, двамата. Виж, Диди не е тука. Добре, надиме новия директор. Ма ти като... Няма ти там като какво обясна. Ако не знаеш да къде е, да. А, така, браво, точно там. И другата ръка горе на живото. 10 години. 10 хиляди. Вие веднага оставете в къл. Матея, 10 хиляди години ги се катери. Правите в къл, няма какво да стреляте. О, после на последната седмица. И ще се даде живо издаване, където си е. По-половина минута е. Защо? Най-сетне! Ама не искам. Как се казва? Матея. Матея, моля те, не се дръж за хватките, докато те пускам. Хвали се за въжето. Не ми дръж въжето. Ще му дай такива големи скоки! Стъпай на земята.